Борислав Велев добре центрира към наказателното поле. Защитата в червено се справя, но топката е загубена. Александър Колев с подаване към Патрик Лан. И топката е в мрежата. Крумовград повежда в резултата. В третата минута шок на националния стадион Васил Левски. Или не чакано, а попадението е на лице. Изчакваме естествено то да бъде потвърдено. Да видим още веднъж. Ще се нуждаем от още повторения. Ще се нуждае Иво Андреев от точната подкрепа от страна на Георги Иванов и Станислав Станев.